заставаме днес пред вас, за да дадем публичност на един официален документ, който, след като се запознаете с пълния текст, ще ви бъде предоставен. Ще откриете вътре в него, както ние видяхме, чудовищни данни за корупция в едно българско министерство. Става въпрос за Министерство на земеделието и Държавен фонд земеделие. И ще ви прочета само едно изречение от този документ. Автора на документа е Светослав Симеонов. Писане, когато той е бил заместник изпълнителен директор на фонда, а по-настоящем е изпълнителният директор. Та той казва: многократно съм получавал обаждане от кабинета на министър Найденов за осигуряване на предимство на проекти на тези, както и на други консултантски фирми, като голяма част от тези проекти са били с проблеми и не отговарящи на правилата на програмата. Има поне още 10 констатации за оказван натиск. Този документ е с дата 25.06.2010 година. Впоследствие същия господин Светослав Симеонов е назначен без конкурс за изпълнителен директор на фонда, което по всичко личи, че е сделка, за да бъдат успокоени духовете. Това е нещо като докладание? Точно така. По това време във фонд Земеделие е така известната, вече, да, печално известната госпожа Калина Илиева, изпълнителен директор, а Светослав Симеонов е заместник изпълнителен директор. И това писмо, този документ, който е с входящи номера и всички атрибути с подписа на съставителя, е до нея във връзка с твърдение на министъра. И ще ви прочета последното изречение от писмото, както ви казах, после ще се запознаете с целия текст. По повод на твърденията на министър Найденов, настоявам същите да ми бъдат предоставени. Смятам, че подобни твърдения от страна на Министерството, без никакви конкретни доказателства, са тенденциозни и целят единствено уронване на авторитета ми, като това се базира единствено на факта, че не се поддавам на натиск за обработка на определени проблемни проекти. След това, този човек, без конкурс, беше назначен за изпълнителен директор на фонд Земеделие. Или Министерството, или фонд Земеделие, или и двете институции са пропити от корупция. От тук нататък, безучастното стоене на министър-председателя Бойко Борисов и оставянето на длъжност на тези лица, министър Найденов и изпълнителният директор господин Симеонов, го прави съучастник във всички тези корупционни практики.